Имах връзка с Анатолий Веселинов. Сега той ме следи, изнудваме, манипулираме. Не знам дали ще мога да се измъкна. Ти и Анатолий ли поръчахте да убият Коприн Костоилов? Аз най-малко имам мотив да го убивам. Промених изследванията на телевизионните рейтинги заради заплаха за живота ни от страна на Виктор Павлов. Абе, я не се прави, много добре знам, че букета не е от теб. Аз разпитвам ли те от кого са цветята? Новото момиче, Силвана. Назначена си. Той иска да се срещне до вечера в 7, за да ми даде оригиналния запис. За въшки ли ме провери? Почти, за бръмбари. Къде е Биляна? Няма да дойде. Смисъл? Смисъл, че изобщо повече няма да идва. И освен това, Seven News няма да излъчи твоето видео с жената на Стоилов. Заповядай, сине. Останете отпред. Ама само ли защо сега, шеф? Толкова опасен ли те изглежда? Това е помещението. Останалите ги видя. Това е Божидар, а това е съпругата ми Елена. Ще ми обясниш ли какво се случва? Божидар ще бъде неотлъчно до теб. И защо е това? Това е за твоята сигурност, скъпа. И каква е сега тая простотия? Временно е. Спокойно. До седмица и ще свърши. Заради този Анатолия, нали? Заради него е. Връщаш ме директно в 90-те и мутрите. Направо ми се повръща от тебе. Внимавай да не се върнеш по-назад, че ще стигнеш на майка си до... Как можеш да кажеш такова нещо? Не го казвай. Спрях се. Но преди 20 години щях да ти го кажа. Аре бе, къде си изгубихте толкова време? А стига бе, това ти ли го направи? Разбираш от цветя, разбираш от декорация. Ако не те познавах, щях да си помисля нещо. Стига ме, сестра, за какво говориш? За вас, мадам? Сипи ми малко портокали грейпфрут. А, не. Тази вечер няма да ти мине номера. Ще пиеш. Въпросът е водка или уиски. Добре, да сипи ми малко водка. Ама наистина малко. До здраве. За крака ми. Поне ако закъсаме, ще знаем какво да правим. Ще ти чупим и другия крак. А това ще е доста скоро, като гледам с каква скорост харчиш. Може да си го направим бизнес.
утрите на топка толкова пари не съм изкарал никога. Спокойно. Скоро ще риташ пак. Си пи още, че ще ме разплаче. Добре, де, няма нужда да ми говориш като нигиот. Спокове, Янче, просто се пошегувах. На здраве. На здраве. Виж, Саймън, нали? Отношенията ни с Биляна не са само професионални. Имаме, как да се изразя, без да обидя дама, чисто човешки отношения. Господин Веселинов, интересуват ме само професионалните ви отношения. Честно казано, трудно ми е да допусна, че човек като вас може да има лични отношения. Приятели, например. Не вярваш, че имам приятели? Сигурен съм, че нямате. И съм сигурен, че това понякога много ви тежи. Не често. Коледа е по-често. Но ви тежи. Коледа е по-често. Ти си стоеш много добре, Саймън. Дали може на ти? Да, господин Веселинов. Значи няма да видя Биляна? Не. И няма да ми пуснеш материала? Няма. Защо? Защото сте лош човек. И защото подозираме, че сте убили Копринко Стоилов, когато бяхте отвлекли. Явно не мога да те убедя, че не съм убиец. Искаш ли се простъпче малко, че се схванах? Представете ли си колко ми е била къла? Аз наистина си мислех, че иска да ми покаже кучето. И това ти се случва на 16. Е, не бе, ти какво си мислиш, че съм била някаква терминатор кръжал? Еми, де да знам. Ела да ми видиш кучето, коженото куче. Ама, Инче, то наистина е малко странно, че не си загрял. Точно ти ли бе? Какво аз бе? Ами, ти известната мъжемелачка от 9 я в Поморие. Пак, ако искаш да знаеш, първи ми път беше с 10 години по-голям от мен. Ти да видиш. Моят пръв път беше с една медицинска сестра. Не ти вярвам. И какво? Ами бях на 17 и в хотел на нашите беше дошъл един немец. От тези високите и синалките. Да бе, чист ариец. Ами сваляше ме 10 дни. И трябваше да се пазим от нашите, понеже баща ми много мрази чужденци. Все казва, че тези, които идват в България, са алкохолици и прасета. Благодаря, ама кога стана? Ами на плажа. Последната вечер преди да си тръгне. Беше много романтично. Напълно луни. О, ти ще ме убиеш. Ти какво си мислиш, че съм действена ли? Кога е следващото пълно луни, да знаеш? Дано да е скоро. Остави ме. И няма да пуснеш тигъра да обходи джунглата? Викторе, престани. Какво е това? Кое? Това ли? Викторе! На какво ти прилича? Лека нощ. От високо не винаги се вижда надалеч. Израснал съм в подземията. Аз съм от плъховите, които са обучени да ядат себеподобните си. Стони, казвате, че сте мутра или ченге? Ние сме обучените хрътки на властта, на всяка власт. А тя е алчна, гнила, работеща за себе си. Е, съвсем нормално е. Повечето от нас си казаха, що ми е така,
Защо да не поработим и за нас? Ценя, че сте откровен. Но това не променя мнението ми. Вие и подобните на вас остатъци от ДС първо създавате проблеми, а после уж ги решавате, за да ни убедите колко сте нужни. Вау! Смайващо, професор Лев. Телевизията ти има куп проблеми. Данъчни. С регулаторите. Всякакви. И те ще стават все повече. Това правителство ще те смачка. Ще прогони рекламодателите ви. Саймън, намери окоп. На медийния пазар невинни няма. Ние сме избрали да сме на страната на зрителите. Вярваме, че като им казваме истината, им помагаме да направят избор. Вие искате да ги убедим, че Куприн Костилов се е самоубил. Това не е истина. Истината е това, което дават по новините. Вие решете коя е полезната новина. Ако имах деца, бих се заклел, но нямам. Не сме убили Куприн Костилов. Беше нещастен случай. Нещастен случай е съществуването на хора като вас. Значи не се съм убил, така ли? Да. Дори Виктор Павлов искаше да го направи шеф на новосъздадената People Nutrition агенция. Английска. Виктор Павлов? Да. И той ли от плъховете? Обучени да изяждат себе подобни? Не, не. Той е сирнето в капана, което си мисли, че е самия капан. Гниво, но сладко. Да говорим направо. Спри да притесняваш Биляна. Ако искаш нещо от телевизията, говори с мен. Аз вземам решението. Може да ми звъниш по всяко време. Чакай. Айкидо. Ще се поборим с тебе, Саймън. Имам само един въпрос още. Откъде се взе? Нищо не знае за тебе. Нито какво си работил, нито кога си роден. Неродена мума някаква си. Аз не съм важен, господин Веселинов. Днеска съм тук, утре няма да ме има. Не закачайте хората ми. Иначе... Иначе какво? Ще се поборим. Както бяхте любезен да предложите. Само кажи, ще го вземем в багажника, това смешно. Айкидо. Знаех си аз, че нещо ще скочи. Може да не разберем откъде е и кога е роден, но знаем, че е учила айкидо. Чорапа се разплита от корен. Танцуваме като му да ти гледаме се Ира. Да, бе, ако беше някой човек и двамата ще чакате да станете. И стига да е една чалга песен съм изпяла, ти няма да спреш да ми го натякаш. А това е като ония вид. Вие ли сте човека паяк? Ай, стига, бе, човек изпил една муха, сбирате си и си... Не, човека паяк. Стига, човек паяк. Знаеш ли от какво се страхува човека паяк? С какво? От жената Чехъл. Аз съм жената Чехъл. Rain tables dawning, then my shadow was bright. Was Monday morning, I turned TV on and was so very boring. Something came to my mind. Sex in the morning, will that be boring? Well, sex in the morning can make your rainy day bright. Sex in the morning, will that be boring? Small people mourning. Не обичам да ме гледат, докато се храня. Съжалявам, върши си работата.
Не ми обръщате внимание, все едно ме няма. И до туалетната ли ще идваш с мен? Само ако се чувствате несигурно. Понятието четвърта власт е измислено от един ирландец, Едмънд Бърк. Вероятно с помощта на ирландското уиски той вярвал, че тя е по-могъща и от трите други власти, взети заедно. Но пропуснал да забележи, че е и функция на тях. Природата не търпи празно. Има ли властови ресурс, той веднага бива яхнат от някой. Особено в България, където заради малкия пазар практически няма медия, която да може да съществува само от продажби или реклама. Трябва държавни поръчки, трябва скрито финансиране, корпоративен бизнес. Кой управлява медиите в България? Казвам го направо. Имаме местен кандидат, родом от Карнобат, както се пее в една чалга. И кой е този карнобатман на българските медии? Анатолий Веселинов, разбира се. Толя, както го наричат, държи Сева Нюс през Биляна Николова. А BBN чрез приятеля си Виктор Павлов. Двете новинарски телевизии правят каквото им нареди обвинение в организатор на престъпна група Анатолий Веселинов. Дали пък организираната му престъпна група не са именно журналисти от двете медии? Защото едно е сигурно, Веселинов има нещо, с което държи ръководството и на двете телевизии. Прочетохте ли? Иди да отвориш. Абе, какво си мислиш, че правиш? Това е от шефа. Колата е долу. Каква кола, бе? Чакай! Знам, че ни мислят за буклуци, ама не ми пук. Не ми пук. Едно време бях медицинска сестра. Имах дете, съпруг. Един подир друг си отидоха. На 15 беше Сашко, когато се разболя от левкемия. Продадоха апартамента. Всичко. Ама беше отдавна, преди 14 години. Вече не плача. После живях по квартири. А като ме пенсионираха за 120 лева, къде идеш? Отначало голям срам береш. Ама се свиква. С всичко се свиква. Леле, ти с какви хора излизаш, бе? Не ме дразни. Ниче, аз всичко ти казвам, пък ти май криеш нещо. Оставете ме на мира, нищо не крия. Добре, поне кажи от кой? От баща ми. Ти нали ми каза, че не си говорите с него? Не ми се води сега тоя разговор, отивам да му я върна. Аре, дай едно кръгче, приди се. Не става. Аре, де! Никакви кръгчета, никакви квадратчета. Отивам да му върна. Сева Нюс има извънземни рептили. Те използват 26, 27, 28 кадър, за да манипулират подсъзнателно зрителя. Кире? Цялата кухня се вижда отзад. Всички часета, че тук сме го снимали. Езумни ме, да ми се вижда само главата. Какво да го направя? Е, приближи го ето късал копче. Чакай. Така добре ли е? Са идеално. Са, може сме си го снимали насекъде. Давай. Seven News има рептили.
Те използват 25, 26, 27 и 28 кадър, за да манипулират подсъзнанието на зрителя. Рептилите са извънземни. Повтарям и трябва да подчертая дебело. Манипулират ни. Иначе, що ще пускат толкова много реклами за Белина по телевизията? Едно шеше ти стига. Кой ми я купува? Все едно. Всеки, който гледа този запис, трябва много да внимава. Ако почувства известно главоболие, да се свърже с мене. Стоп. Я, дай да го видим. Не знам. Ето една червена точка през цялото време ти беше окото. Зап дали... Дай зелено. Трябва да е така. И в този блок 8 дни излезе информация за мен и Анатолий. Доста гадно. Не се очудвам. Ако излизаш с някой по-нормален, вероятно и коментарите щяха да са други. Билен, ти се бъркам в личния живот, но този човек... Мислиш ли, че той се вижда с теб, защото те обича? Очевидно ме използва. Или поне се опитва. Но отношенията му с Виктор... Били, ти си се забъркала в истинска антична драма. Трябва да се провреш между Сцила и Харибда. Добре, кажи ми какво да правя сега. Нищо. Най-важното нещо е да не правиш нищо. Спри да вдигаш телефона и на Анатоли, и на Павлов. Вземи си отпуск. Иди при някоя приятел, отиди на море в чужбина. Най-важното нещо е да изчезнеш за малко и да ме оставиш аз да се оправя с тия двамата. Сам? Как ще се оправиш сам? Мислиш ли, че съм случайно тук? Допускаш ли, че собствениците на тази телевизия се е поверили в ръцете на някой, който ще чупи пръсти пред Анатоли и Павлов? Всъщност, аз наистина нищо не знам за теб. Никой не знае кой си, какъв си, какво си правил преди. Били, довери ми се. Представи си, че ти си малко момиче, което е направило беля. И баща му казва, иди си в стаята, аз ще се оправя. В такива случаи предпочитам баща ми да ме набие. Мисля, че вече си намерила такова татенце. И повечето проблеми са ти от теб. Безвкусните подаръци са признак на слабо въображение. От кога е? От някой, който ми плунжира. Левак. Тостер да ми беше подарил. Или малка пластика. В Англия през попиетата са много популярни. Има ги и с кралското семейство. Тук обаче не е така. Когато се сетят да направят папиета с моя образ, тогава ще станат популярни тук. Ти беше Силви, нали? Да, господин Павлов. Не обичам жени с двустрични имена. Освен Дими, разбира се. Но тя и Дими не е съвсем жена, нали? Дими е най-истинската жена, която познавам, господин Павлов. Харесва ми, че я защитаваш. Тя има нужда от хора, с които да работи, а не да се играят на катерички и шишарки. Дими, помолих ти да ме намериш нещо за Симеон Георгиев, шефа на 7 News. Да, всичко опитах. Пуснах всякакви връзки, но... Добре, не могат да не знаят нищо в 7 News за него. Аз имам една позната, която работеше в 7 News, но не знам какъв е случай. Мисля, че се е уволнили. Супер. Намерете ми я веднага. Хайде. Чакам резултат. Хареса ли ти колата? Излизаме ли? Аз да, ти не. Съжалявам, няма да стане. Виж какво този... Как ти беше името? Божидар. Виж какво Божидар. Ти няма да кажеш какво ще стане и какво не. Излизам и толкова. Опитай да ме спреш. Само да ме докоснеш. И ще кажа на мъжа ми, че си се опитал да ме изнасилиш. Няма да ви спирам, просто ще дойда с вас. Моля ви, нека не усложняваме ситуацията. Няма да ви се натрапвам в личното пространство, просто ще бъда наоколо.
Виж там! Какво? Тази черната кола. Преследваме от няколко дни. Коя кола? Баща ми, ти си класик. Не сте ли си мислиш, че след всичко това ще приема гадната кола? Ела да влезем и да си поговорим за класиката. Не мисля, че има какво да обсъждаме. Ти въртиш една и съща плоча и вече взе да ми писва. Повярвай ми, важно е. За теб или за мен? И за теб, и за мен. И освен това, трябва да ти кажа, че съм готов на всякакви подвизи, само и само да се впиша в представата ти за баща. Имам половин час. Каква напаст си само? По улиците на София хората като Вера са толкова много, че сме спрели да ги забелязваме. Като дърветата или бездомните кучета. Хора на дъното. Тайно ги поглеждаме, разкъсвани от успокоението, че има някой по-зле и от нас. И от страх. Страхът, че някой ден можем да станем като тях. И обратното, красивите гримирани лица по телевизора. Новите модели за подражание. Хората, които днес чертаят разделителната граница между истината и лъжата, красивото и грозното, доброто и злото. И им вярваме, понякога дори повече отколкото на себе си. Искаме да сме като тях, на върха, далеч от дъното. Въпросът обаче е кое е дъното. Дали когато миришеш, защото не си се къпал, или когато миризмата на парфюма ти е по-силна от смръдта отвътре. Сензационна информация. Така ще разберем кой го пише и кой му помага. Ами ако го вземе някой друг? Все едно. Тогава, като го публикува, после ще го фанем него и ще го питаме. На кого го занесе? А, така. Кой го гледа? Кръстоса на разпит. Що пипаш капана сега? И така се вижда по-добре. Остави го, айде. Що загаси лапата? Сега няма да видим кой го взима. Ей, че си! Разбираш ли, Саймън вече знае всичко, а на мен въобще не ми пука. В смисъл? Не знам. Не мога да си го обясня. След като говорих с него, след като излезе всичко в този блок, имам чувството, че съм изкрещела на целия свят за връзката си с Анатолий. Май ми е по-леко. Сега да не вземеш да кажеш, че си влюбена в него. Може и да съм. Е, просто не знам какво да кажа. Ако това наистина е любов, направо ми се иска да изтрия всичко, което съм писала за Биляна и Анатолий. Защо ли? Ами защото и аз съм същата патка, която вярва, че любовта оправдава всичко. Добре. Изброй три неща, които не можеш да понасиш в мен. Много повече са. Така ли? Изброй ги. Какви са ти игрички сега? Ина, няма никакъв смисъл да контрираш всяка моя дума. Няма да спра да бъда такъв, какъвто съм. Тогава защо изобщо го водим този разговор?
Ако не ме прекъсваш, може би ще разбереш. Искам да се изчисти от всякакви зависимости. И мога да го направя, но това отнема време. Аз не съм нищо повече от много добър журналист и бизнесмен. Убиец обаче никога не съм бил и никога няма да бъда. Да, да, това го минахме вече. Ина, както ти отново се появи в живота ми, аз се опитвам да се променя. Ето, скъсах с Анатолий. Аз бях причината да го арестуват отново. Не, защо? Ти вярвам. Какво точно си направил? Знам, че търпението не ти е силата. Изчакай и ще разбереш. Пуснах интервю в моята телевизия. Него се разказва как той е бил близък с премиера. Министър-председателя пообясня и прокурорите да го погнаха отново. Ти знаеш ли, че ние имаме писмо от Копринко, в което той обвинява теб и Анатолий? Знам. Аз казах в прокуратурата, че имате такова писмо. Биляна ли? Да, Биляна. Ако ми излъжеш, това ще бъде края, нали знаеш? Да, знам. За съжаление, много добре познавам характера ти. Не, не, само не ми обяснявай пак, че си приличам. Добре, няма. Имам право поне да си го мисля, нали? Мисли каквото си искаш. Вземи колата. Това е само подарък. Не те купувам и не откупвам себе си. Можеш да ми я върнеш, когато поискаш. Знам, че един предмет не може да те направи щастлива. Но имаш нужда да бъдеш независима. Аз съм независима. Но ако не си изпълниш обещанието, ще я струша на малки парченца и ще ти я върна в колета. Това звучи честно. Деветдесет процента какао. Мерси. Не е лошо. Помага за преодоляване на стрес. За да ми подейства на мен, ще ми трябва цял камион. Минимум. Може ли да помоля нещо? Ти си шефа. Не е нужно да ме молиш. Само, че да си остане между нас. Няма да те деля с никого. Не ме сваляй. Защото след това, което ще ти поискам, ще ме намразиш. Абсурд. Честно. До вечера преди ефир, докато Нели те гримира, искам да й кажеш, че съм се виждал с Анатолий Веселинов. Защо? Просто искам да проверя потока на информация. Кажи, че Веселинов ме държи с нещо. Ама ти искаш да шпионирам колежките си ли? Добре. Виж сега. Ма това е нашия гараж ли? Не те лъжа, просто искам повече хора да го научат. Намислил съм нещо. И мислиш, че през Нели ще стане най-бързо? Трябва да проверя. Честно, не мислиш те да го правя. Но не мисля, че искаш да направиш нещо лошо на някого, нали? Не, разбира се. Вземи си шоколад. Препоръчват го на шпионите. Да. Янче, мамо, татко ти ми каза, че не работиш в телевизията и да ти кажа, мамо, много се радвам. Защо бе, мамо? И как защо бе, мамо? Това направо страшно, не четеш ли? Е, кое е страшно? И как кое е страшното? Четох в един блог какво става там. Пише и за твоята телевизия мани-мани. Това не са хора, мама. Направо е страшно. Содом и Гомор. Какво пиеш, маме? Да не си болна? Ами, май нещо съм настинала и да си избистря главата за до вечер. Само ми кажи какво става с пеенето. Супер е. Клубът е пълен всяка вечер. Мика се държи страхотно с мен. Как нещо друго? А, маме, трябва да затварям, че точно Мика ми звъни.
Добре, мамо. И моля, ти се обаждай се редовно. Само да не си си помислила да се връщаш в телевизията. Чули? Добре, мамо. Айде, чао. Чао. Ало, какво става? Янче, слушай сега. Може ли да дойдеш по-рано тая вечер? Нещо случило ли се? Не, всичко е 6. Ще имаме частно парти, иска ти да пееш. Окей, добре. Айде. А сега продължаваме с една доста пикантна новина за новата носителка на короната Мис България 2013. След разследване на Ноктюрно, стана ясно, че Нанси Карабойчева е излъгала публиката. Часове след финала на конкурса, източници на вестника я разкриха. Според светски хроникьори, Нанси от години е модел в София и живее в града. Всъщност, доста рядко ходи да вижда родителите си в селото. Новината буквално взриви интернет пространството и се разпространи мълниеносно в информационните сайтове. Хъпливи коментари разкриват, че това е първият случай, в който манекенка се прави населенка, а не обратното. Оставяме на вас да прецените доколко достоверни могат да бъдат твърденията в медия, която е склонна да лансира, може би най-голямата измама в историята на конкурса Мис България. Очаквал го, колегите. Явно резултатите, които сме постигнали, са им неприятни. Ако всичко това се окаже вярно, хората, които са гласували за нея, някак си ще се почувстват излъгани. Аз не разбирам каква е драмата. Просто избрала печеливш ход. Подчертава народния си произход. В крайна сметка, всеки от нас е от някое село. Да. Кавалерия Рустикан. Каква кавалерия? Има такава опера. Кавалерия Рустикан означава селска чест. Искам вие двете да направите нещо по-различно. Не точно репортаж, а по-скоро документален филм. И ще го кръстим така. Сериозно ли ще ме насъдиш на Мис България? Айде, Ина. Искам просто вие двете сечан да разберете дали Нанси е такава, за каквато се представя. Това е не по-малко предизвикателство, отколкото времените момичета. Айде. Ела. Освен да започнем от това, че оцел юнаците. Къде е това? Това е тук близко до Пазарджик. Оф, няма ли да идват вече? Да, стана късно. Оставиха ли някакво копър? А, мина някакъв готин младеж. Остави така доста пари. Явно са важни хора. Добър вечер. Здравей, мила Яна. Здравейте. А кога ще дойдат другите гости? Други гости няма да има. Партито е за теб и за мен. Бе, нещо напрегната ми се струваш. И знаеш как е. Само просто ти. Писна ми. Ма нещо случило ли се? Ама нали ще си мълчиш? С нощи в нашия гараж видяха Анатолий Веселинов и Саймон. Ама целуваха ли се? Не, бяха също някакви мутри. Не ока. Ама това, дето го пише в блога 8 дни, май наистина ще се окаже вярно. Мислиш ли? И това ченке държи всички телевизии. Не вярвам да държи Саймон. Като нищо ще изкара някакъв компромат за него. А и нашия шеф е доста потаен. Очевидно има защо. А Веселинов с цялата мощ на агенцията зад гърба си, то на сто ще изкара нещо. И какво може да е? Е, все още не знам. Е, и какво правим? Ми знам ли? Май време да се търса нова работа. Не издържам вече. Ще си направя една школа за езда. Ох, моля ти се. Всеки път напускаш и правиш школа за езда. Ай, стига, моля ти се. Готова си. Окей. Трябва да тръгвам. Айде. Мерси. И... И така, мило момиче. Както ти обещах преди,
Нека поговорим за мечтите ти. За какво мечтаеш? Съжалявам, не ви разбирам. Нали трябваше да пея? Както искаш. Всеки трябва да прави това, което обича. Добре, какво искате от мен? Абсолютно нищо. Защото аз съм добрия вълшебник, който изпълнява всякакви желания. Повярвай ми, нищо не искам в замяна. Окей. Голямата ми мечта е да съм водеща на предаване. Ето, струва ви се смешно, значи не сте добрия вълшебник. Не, мила моя. Смея се, защото няма нищо неизпълнимо в мечтиците. Виж, ако беше ме накарала да отидем до Луната, може би щеше да ми затрудниш малко. Добре, наистина ли можете да ми помогнете? Да, наистина мога. Знаеш ли къде се намира телевизия BBN? Мога да видя в интернет. Добре. Утре в 10:30 попитай къде е господин Павлов. От мое име. Повярвай ми, няма да се върнеш разочарована. Вашето име? Виктор. Това е достатъчно. Виктор. Щастлив съм, когато те виждам усмихнат. Невинна си. Лицето ти грее, когато си усмихната. Ето това е за теб. Не, съжалявам, не мога да го приема. Сигурно е ужасно скъпо. Не, моля те, не ме разочарови. Направи ми това удоволствие. Искам да видя как ти стои. Красива си. Какво правиш? Какво правиш? Мине!